Знаехте ли, че нашите деца имат една обща черта с характера на шарана? Да, чувате правилно. Когато децата свикнат с определени храни, като зърнени закуски, сладки или други, те после трудно се отказват от тях, нали? Същото важи и за шаранът. Като свикне на определени аромати или вкусове, после трудно се отказва от тях. Например, в дивите водоеми, където често се срещат миди, се забравя, че шаранът кълве на зеленостна мида или рибен аромат, защото това се среща във водната му среда, с което оформя своите предпочитания. Също така в спортните водоеми, където рибарите мятат различни захранки, шаранът може да привикне към различни видове аромати и вкусове, като на боровинка, ягода и други. Затова, когато планирате следващия си риболов на шаран, първо проучете хубаво какви неща се срещат във водоема или на какъв аромат споделят повечето хора, че им кълве. По този начин имате повече шанс да оцелите предпочитанията на шарана в съответния водоем, благодарение на което ще бъде по-лесно уловим. И може би след този видеоклип, вие ще бъдете по-успешни във вашите риболовни приключения. Успех в риболова! Не забравяйте да ме последвате, за да не изпускате още такива интересни съвети и тактики.